Пред това да е онова и обсъжда се дълго време. Добре, че никой не чете Viber, че ще го стане лошо, защото там са линкове, коментари за... И като стигнем до консенсус, викам, поръчвай ги, той вика, утре са тук, да карвай колелото, вика, карам. Аз долу горе сам си изгубявам, колко трябва. Не, това момче е малко по-малък от мене, да кажем, имам 35-40, защото може и малко над 40, защото аз съм колко да не изглежда съм на 50. И с него си коментираме, горе-долу сме на един и същия къл и като харесам нещо и като го питам и той вика, това не е добре, вика, дай си предложи нещо. Добре, айде предложи. И коментираме докато напаснем идеологията. Той ми предподържа старото колело, и това го взех от него и се грижи за него и съм доволен. Мислите си, има една такава търбичка за отзаде. Не ме кефа. Ама не стига мястото. Нещо много подобряват аеродинамиката. Аз имаме такава чанта като твоята. Маса си. Да. Такава като твоето имам. Ама това ми е за ограда. Тук където сме вече, тук ми трябва повече такова. Аз съм си прехвърлил всичко отзаде, иначе преди пътувах с такава чанта отпреден, обаче допълнително създава... Сега мисля в перспектива по-малък брак коефициент да имам. За момента съм доволен, защото аз тук съм напъргал документите, ходил съм си такива барчета, сигурно някъде ще преживявам едно барче. Аз напъргал съм други неща. Сега ще ми боднато от Дунав, аз съм идвал тук от 15 години. Мерси. Не знам от кога не съм влизал в Дунав. Не знам от кога не съм влизал в Дунав. Аз съм от Видин. Израснал съм тук, като ученик съм идвал често, но след това мисля, че преди 15 на години за минал, това се отклониха в пътя. Дядо учил в Русе, пък по-настоящем живеел в София. Да. Нещо си объркал... Географията. Не, объркал си това фърмуера. Сложил си грешен фърмуер. Да. Шегувам се, той всеки различно си намира. Не знам, като че лееш покрай Дунава. Като изключим мащаба, не е лошо, местоположението е много хубаво там, защото е отправна точка за човек да се направи екскурзийка и до Излече, до Витоша и до другите планини, до Готино е. Обаче, самия град е някакъв пълен нужен. Мен ми се наложи сега за последните 6 месеца с кола да ходя там 7 или 8 пъти. Човек имам, слагам очи на вратъра. Идиоти Бог дал. Те изпреварват и отляво и отдясно и се ръчкат да ходят, особено като видят с русенска регистрация и викат, дай сега това ще го... Аз няма никакво, там има хора, които живеят с русенска регистрация. Да, знам, ама... Не знам, много такъв, много на... И то може би наистина стана пренаселен града, защото не е изчислен за такива мащаби. Не е пренаселен, просто хората не са от София. Не са като мене, аз го виждам, много хора са научили 5 главни улици и карат потеки, всички са там. И аз съм бил с едни софиянци, които ми си говорили, аз ще им кажа, къде минам с колелото и те викат, ти откъде ги знаеш тези улици? Викам, не ми ги обичайте ли стане? Той вика, леле, вика, софиянците не ги знаят, и улиците ги знаеш. Викам, за мен е важно, викам, не да мина по най-късия маршрут, а да стигна най-бързо.
Той вика, тук си прав, тия маршрути не са най-късите, но пък за сметка няма никакъв трафик там и да, и викам и се движа без никакви проблеми. За мен това е важно. Аз съм ги последвал на много колеги, мои познати така. И прекарам през някои такива улички и се викам, къде минахме. Нали виде? Нали пристигнахме по-бързо? Даде, ама тук малко по-дълго е. Даде малко по-дълго, ама по-бързо. Няма трафик, няма светофари. Прекарвам го през някакви квартали, къде той... А няма ли... Аз съм нагледал, но има ли изградени така вела, или пълно скръпва там нещата? Има, ама са малко. И не са свързани, което е по-лошо. Много малко са свързани. А да не говорим, че уния цялата Гови Витора Чопо, къде си знае. Ето това за тук, сега ще покажа. Разбираш ли? Ти не знаеш, аз не го имам, но го махнах, викам, айде да не ми тежи то. Ето тук е 5 грама това не ми тежи. От Амазона си взех едно, бутилчицата е долу-горе, малко по-малко от тая. Тук се паднахме. И е тук горе една тромбичка. Помниш бутилката с помпата? И като натиснеш ще канат се носи с... Това се води те 120 децибела, където ти го пуснат. Ти е слабичко, може докато такова ми се обръщат хората, че някакъв камион се носи. И на това се обръщат, ама няма съответната реакция. Аз покрай работата преди 2 години бех във Виена. Извинявай, там уния карат по 30 км по вела алеята и дори не им се налага да спират. Кой ги оставя тези паметни улици, да му пари? Тия улици са по-дърчи от мен и от тебе. Знам, те са много здрави. Ама... Са много неприятни за каране. Никак. Аз София, като видя Кълдъръм, го избягвам. Верно, че в София имаше заряда, май само на центъра да пазета, или? Не, има и по кварталите. Ето на центъра са тия, които са жълтите павети. А ето такива павети има по кварталите на места. Сериозно? Да. Сигурно едни от най-старите улици са там, най-старите квартали. Мога да кажа. Не от най-старите квартали, но просто са правени. Да кажем, сигурно 60-70 години. Само огледало се чудех дали да си взема, че е полезна нещо. Ето тук дебелите го ми оказват влияние. А ние тънките да го канат. Ще дойде асфалт и ще се разменим. Ще се разменим много. Направо си карате като цареци, ако ми.
Много пак по-добре, колкото